Благодаря за поканата. Малко неочаквано представяне. Аз нито вече съм толкова малък, нито ти си толкова голяма, но както и да е. Сега, гледал съм няколко пъти представяния на TED в интернет и знам, че е нещо като норма да се започне с някаква история. И затова реших аз да направя същото, да не се правя на оригинален. Това е щата Небраска. Там попаднах, поне мисля, че е щата Небраска, да, точно така, щата Небраска, при едно от многото ми изчезвания, за което Деси спомена, се оказах в Америка, където учих и така нататък. Но когато ми свърши ученето, реших, понеже бях на западния бряг, реших, че един млад човек на 22 години задължително трябва да се качи на Грейхаунд и да мине цяла Америка с автобус. И се качих на един Грейхаунд от Лос-Анджелес, за да стигна до Нью-Йорк. 3 дена без прекъсване, защото исках да изкарам повече време в Нью-Йорк. Изключително интересно преживяване, лично го препоръчвам на всеки един от вас, ако успее да го направи. Но всъщност интересните неща, то се оказа като социологически урок това пътуване, защото всъщност за целия път, пътниците, които бяхме от Лос-Анджелес за Нью-Йорк, се оказахме само трима. Един афроамериканец, преподавател в училище в Бруклин, и една страшно стресирана германка, която през 90-те години в началото, особено Нью-Йорк, беше доста престъпно място, през целия път се тресеше от притеснение какво ще й се случи в Нью-Йорк. Но всички останали пътници се сменяха и за 3 дена аз си говорих с най-различни хора, защото те се пътуват, например, от Денвър до Чикаго, след това се сменят. Качил съм щата Небраска, защото някъде по пътя, вече нямам никакъв спомен къде, спряхме да обядваме и аз се запознах с едно момче, което беше от съседния щат Айова, който започна разговор с мен, започна да ме пита, нали, 22 годишни хора, говорихме си за музика, за такива неща. Разбира се, той веднага ми обясни, че единственият музикант на този свят е Гарт Брукс. Аз през цялото време се опитвах да разбера как е възможно да слуша човек единствено кънтри. Той пък не можеше да разбере как е възможно човек да не слуша кънтри. Но така или иначе, в един момент, когато станахме да си ходиме, той помоли да се снима с мен. И аз изпаднах в пълно объркване. Не се сдържах и го попитах. И той каза, виж какво, ти си първи европеец, който виждам и срещам през живота си. Дори чисто физически имаше така малко некомфортна близост в един момент. И се снимахме. Не ми изпрати снимка, то тогава нямаше и интернет. Но той ми обясни и сподели, че всъщност през целия си живот е бил единствено, освен в собствения си щат Айова, очевидно и в Небраска, където се срещнахме, и в някои от съседните щати, вече не си спомням кой. Това се оказа една от случките, които, знаете, много често ви се случват някакви неща и по някаква причина ги запомняте. Не че разбира се, идвайки от една държава, в която пътуванията и несвободите са били толкова много, разбира се, съм срещал хиляди хора, които не са пътували, не са имали възможност да видят свят, както се казва. Но не знам защо в моето съзнание остана този човек през всичките тези години. И за него се сетих преди няколко години, когато започнаха протестите в Северна Африка. И продължавам да мисля за него до ден днешен. Накрая ще обясня защо. Това е начина, по който са изглеждали една значителна част от хората през средновековието. И основната причина, поради която намерих тази снимка, е да се опитам поне за малко да се върнем в това време, да си представим в каква общност са живели тези хора. Как е изглеждала тя? Знаете, в една от най-популярните мерни единици за време, за дистанция, е била свързана с това колко дни се пътува до едно място. 3 дена път, 4 дена път, 1 седмица път, 1 месец път. И ние, разбира се, знаем и от антропологията, и от социологията,
как са изглеждали тези общности? Това, че са били малки общности, обозрими общности, хората наистина са се познавали, знаели са си имената. В някакъв смисъл света до голяма степен за тях се изчерпва в тази малка общност, в която са живеели. Много от тях не са пътували, не е имало причина да пътуват, не са и можели да си позволят да пътуват. И векове наред Европа е изглеждала по този начин. Хората са живеели по този начин. Не знам дали това е отразено в програмата, но когато ме помолиха за някакво заглавие на моята презентация, аз сложих едно заглавие «Ние 4.0», което, признавам се, също не е оригинално. Преди няколко години излезе една чудесна книга на един икономист Анатол Калецки, която беше заглавена «Капитализма 4.0». Изключително интересна книга, препоръчвам, ако не звучи като реклама. И всъщност исках чисто хронологически да се опитам, за да стигнем до въпроса кой, да се върнем през различните общности, в които сме живеели, поне на този континент. И затова по този начин горе-долу изглеждала първата общност, т.е. ние 1.0. Една малка, затворена, обозрима, може би тесногърда, задушаваща, но в същото време уютна общност, която е носила определено спокойствие, макар и да не е носила така кой знае какво чувство за отвореност към света. Векове по-късно, или всъщност това е може би един по-кратък процес, започва формирането на нациите и на националните държави, затова съм и сложил различни знамена. И знаем колко трудно е станало трансформирането и превръщането на всички тези малки затворени общности в една по-голяма национална общност. Много от изследователите, когато са говорили, когато са писали за нациите, наричат нацията въображаема общност. Хората, всъщност институциите, където тази общност се е случила и се е състояла, знаем пак от историята с образователната система, когато всички започват да учат за една историческа координатна система, за една обща история, която те имат. Другото място, в което тези малки общности се разтопяват и се превръщат в нации, знаем е била армията, защото нациите са, както знаем и до днешен, за съжаление, много обичат да воюват помежду си. Но така или иначе възниква и до голяма степен ние все още в собствената си психика, индивидуална и колективна, продължаваме да пребиваваме в тази втора общност, ние 2.0, нашата нация. Малко по-късно, може би 19 век, средата на 19 век, и с урбанизацията, и с индустриализацията, възниква един трети тип общност, който се настанява вътре в или до тази на нацията. И това е, нали, да използвам марксически жаргон, класата. Или социално-икономическата група, ако желаем да не използваме тази устаряла терминология. Тази фотография е изключително известна в Америка, ако не се лъжа, от там е. Но класата представлява наистина, или голямата социално-икономическа група, представлява тази трета общност, ние 3.0, в която хората, които правят заедно определени неща, печелят заедно своята прехрана, намират се на едно и също място, в социална и икономическа йерархия, отново формират една по-малка общност, която е вътре в нацията, но която частично възпроизвежда тази самозатвореност, уют, която са носили общностите в средновековието и в феодализма. Сега, какво се случва обаче с всичките тези общности постепенно? За средновековието, очевидно какво се е случило, няма смисъл да го коментираме, но през последните 20-30 години и голямата общност на нацията, и
сравнително голямата и доста по-уютна общност на големите социално-икономически групи започват да се разпадат. Или поне започват да се променят доста така далеч отвъд тези характеристики, с които ние ги познаваме. Политиката в Европа се променя. От години наред в Европа всички говорят за постнационална политика. И винаги, когато още първите пъти, когато срещнах това понятие, си задавах въпроса, а има ли постнационален човек? Как изглежда съвременния европейски човек и как той трябва да се ситуира спрямо тази постнационална, политика? Когато ни връхлетя глобализацията през 90-те години, имаше поредица от много интересни социологически теории и изследвания, които говореха за това, че постмодерният човек може лесно да си смени идентичностите, че има така, както много хора казваха, пластичност на идентичностите. Тоест, в някакъв смисъл, тези големи групи, към които е принадлежал нация, социална група, класа, както искаме да я наречем, ще имат все по-малко за значение за неговия, живот, за начина по който мисли, за начина по който се чувства в света и общува с, останалите. Вярно е наистина, че в света през последните 20 години се появи една много специфична категория от хора, която се нарича глобална класа. Т.е. това са хора, които наистина вече са се откъснали от своите от национални и социални общности, които завършват в университет в една държава, отиват да работят в първа, втора, трета, четвърта. Т.е. хора, които наистина в някакъв смисъл вече нямат дом или конструират своя дом и идентичност точно по този начин, чрез различни виртуални среди, така остатъци и чувства от идентичности, които са носили и предходните им поколения. Мислейки за всички тези протести, които започнаха през 2011 година, аз всъщност си задавах и се опитвах да ги анализирам точно през призмата на това чувство и да се опитам да разбера какво се е случило с желанието и идентичността на всички тези хора, които изведнъж започнаха да протестират на най-различни места по света. Логично ли е, ако те наистина са се превърнали в толкова постмодерни и виртуални хора, да им пука толкова много, че да са склонни да протестират по този за всички ни запленяващ до ден днешен начин? Спомняте си още от 2011 година, когато избухнаха в Тунис протестите, тръгна обяснението, образа за Twitter, за Facebook революцията. С други думи, картината и разказа за всичко това, което се случва, като нещо, което наистина до голяма степен е станало възможно или поне с решителната и решаващата роля на социалните медии. След това се случи Индигнадо, след това се случи Occupy в щатите, Турция, България. През цялото време на мен лично като изследовател не ми даваше мира въпроса да видя какво стои под реалността на социалните медии, под тези внезапно и бързо навързани мрежи, които изкараха на улицата, толкова много хора. Нещата, които открих и които всъщност са пряко свързани с този разказ, който се опитах да представя за съвременния човек като постмодерен, но в същото време все още вкоренен и все още достатъчно ангажиран човек, на който все още достатъчно много му пука, за да изложи на опасност живота и съдбата си, вместо да емигрира. И това, което видях във всичките тези държави, е, че всъщност, ако погледнете малко по-назад в историята на тези общества и на тези протести, ще откриете една в различните държави по различен начин подредена и с различна плътност, но една инфраструктура, която не е просто виртуална, а е човешка и организационна. И наистина от тази гледна точка мисленето за всички тези протести, като за виртуална или като за онлайн реалност, е подвеждащо. В Тунис, например, се оказа,
че години наред, преди 2011, още от 2005, в различни градове, и 2006, и 2008, е имало най-различни протести, вярно, работнически протести, които са били зловещо потушени от полицията. Има младежко движение, което се казва 6 април, което години, 3-4 години преди да се стигне до 2011 година, е работило, създавало е мрежи, създавало е социални коалиции. Същите неща можете да видите, ако погледнете в Испания. В Испания гръбнака, инфраструктурата на движението на индигнадос наистина се състои от хора, които и преди това са били ангажирани в различни каузи и са се опитвали да променят обществата си. Вярно е, те са успели през 2011-2012, именно чрез тази видимост, картина на виртуалността, да привлекат много хора заедно със себе си, но там е имало една сериозна инфраструктура. Същото е и в Щатите. Ако погледнете, например, социологически данни, кой е протестирал по време на Occupy, ще видите, че над 70% от хората са хора, които преди това години наред са били ангажирани в различни каузи. Казвам всичко това не за да подценя новото в тези протести, специфичното на тези протести, а по-скоро да обърна внимание на това, че дискусията или опозицията онлайн, офлайн до голяма степен е изкуствена. Дотолкова, доколкото наистина социалните медии са инфраструктурата на мобилизацията, но ако погледнем отвъд мобилизацията и започнем да разсъждаваме и да мислим за това как да променяме съответните общества, ще видим, че всъщност инфраструктурата на промяната са именно тези организации и социални коалиции, които различните общества по различен начин и с различен успех са успявали да създадат. И това, което ми се иска наистина да приключа, е, че ако някой от вас бъде вдъхновен, когато се прибере вкъщи тази вечер, не дейте просто да създавате Facebook страница или просто да кликвате, а на всяко едно приятелство за покана в Facebook отидете и се срещнете с жив човек. На всяка една кауза, за която прочетете в Facebook, отделете време и усилия, за да се включите в нея, доколкото можете и доколкото ви стигат силите. Защото наистина социалните медии мобилизират, но истинската промяна става чрез инфраструктурата на действието. Благодаря.